по повод освещаването на новия Параклис, храм на светите архангели, на събора на светия небесен архистратик Михаил. Днешния неделен ден, след няколко години на усилен труд, след като беше завършен храма и местото около него, Господ ни събра, за да извършим неговото освещаване. С Божия помощ това вече и стана и Божията благодат призовахме да почива тук, върху този храм и върху това място, да се обнови местото, на което от древност се е прославял Бог. Место, на което чрез Божията благодат са се спасявали човешки души и са придобивали живот вечен. Поради древността на преданието, което е запазило името на светия архангел Михаил като покровител на някогашния старинен храм на върха на хълма в старинната крепост, изявиха воля много православни християни и основно, разбира се, жителите на село Дъбница и тези, които са родом и произхождат от тук, да се обнови това място като не на самото място на стария храм, който е археологически обект към настояще време, но в близост, т.е. тук, където сега се събираме, където е и църковна собственост това место, да се построи нов храм, също посветен на светия архангел Михаил, а щом е на светия архангел Михаил, т.е. този храм е посветен на всички небесни архангели, защото свети Михаил е техният военачалник. А военачалник без своето воинство не може да бъде военачалник. Затова и винаги, когато почитаме светия архангел Михаил, почитаме събора, т.е. всички заедно с него, архангели и цялото небесно воинство. Предходните няколко, 2-3 години, може би не повече, се започна строителството на този храм с първа копка, полагане на основен камък след това, благоукраси се с красив иконостас, икони, стенописи, нещо, което всички виждаме, на което всички се радваме. Благоустрои се. Виждаме дворното място тук около Параклиса, колко е красиво, уредено. Има вода, което е едно от най-важните неща. Електричество, разбира се. Така че мястото да бъде привлекателно и по нашите човешки разбирания. Защото има две страни, видима и невидима. Както храма, така и действията, свещенодействията, които извършваме в храма. Храмът го възприемаме с неговата архитектура, постройката, украшенията, иконите вътре, всичко това, което е. Но след освещаването невидимо тук присъства Божията благодат. Всеки храм, който е осветен, има своя ангел-пазител. Дори храмът във времето да се разруши, там където е издигнат свети олтар, света трапеза, посветена Богу, там вечно присъства ангелът-хранител и може би за това много пъти сме свидетели как светини от древност съществували от векове разрушени и заличени местата им, отново се въздигат за Божия слава.
По същия начин и ние, човеците, първо възприемаме видимите неща. Затова се и радваме, когато един храм е направен добре, когато се поддържа чист, благолепен, когато пространството около него свидетелствува за светостта на местото. Чисто, украсено с цветя, устроено с места за отдих, за почивка, да привлечени дори само от красотата и доброто устроение, благоустроение на едно такова място, да можем да насочим мислите си, душите си и сърцата си към онези невидими неща, които всъщност са ценностите на нашия живот като православни християни. Тези невидими неща ни съпътстват винаги. От момента на нашето зачеване, в който ние ставаме вече човеци, защото сме призовани от Бога да се родим и да бъдем живи създания. Бог ни призовава от нищото, от небитие в битие, което е велик Божий дар, да се създаде една жива човешка душа, която да влезе в благодатния живот, към който Бог е призовава, т.е. човекът веднъж започнал своето съществуване, още от утробата на майка си, да стане причастен на живота, на който е извор самия Бог. И с Божията благодат да общуваме, да се насищаме и чрез нея всъщност да живеем заедно и с Бога и близо до Бога. Всичко това, разбира се, е път на нашия човешки живот. Раждаме се, след това се кръщаваме в името на Света Троица, Отец, Син и Свети Дух, от който момент нататък започва нашия живот в Божията благодат. След това нашите родители, кръстници, близките хора, с които общуваме, ни възпитават, обучават, така че да познаваме вярата си. Чрез примера си, ние пък по-възрастните да покажем на нашите деца как се живее в вярата ни като православни християни, как се спазват истините на вярата, които извират от самото Слово на нашия Господ Исус Христос, и в какво се състои християнското благочестие и светостта на нашия живот. Израстваме, трудим се, подвизаваме се в тази вяра и чрез подвига на изпълнение на Божиите заповеди израстваме в добродетелността, с което придобиваме Божията благодат. Всичко това е немислимо без наличието на храмовете. Затова и храмът има основното свое предназначение да бъде остров на спасение. Както пеем и в молитвите, в тропарите на последованието на освещаването, пълното освещаване на храм. Та всички ние, които живеем в бурното житейско море, в тези острови да намираме сигурност, твърда опора, основа здрава, върху която да стъпваме и където чрез Божията благодат да намираме спасение от греховните вълни на този свят, които ни потапят и ни давят, нещо, което със сигурност всички сме преживели и преживяваме многократно. Тези места, които освещаваме, храмовете, параклисите, са преди всичко в тях да се извършва светата божествена литургия. Всичко това, за което споменах, което очертава нашия живот в Божията благодат, от кръщението до смъртта ни,
не е мислимо без Светата Божествена литургия, защото именно в нея, когато се причастяваме с тялото и кръвта Христови, придобиваме освещаващата ни Божия благодат. Чрез това се опрощават греховете ни и ставаме причастни на нашия Господ Исус Христос и живеем заедно с Него и Той живее в нас. Тъй, че без това нещо е немислим нашият път към Бога и не можем да достигнем спасение. Затова и самият наш Господ в своите слова в Евангелието ни казва ясно в прав текст, че който вярва в Него и който приема Неговата кръв за питие и Неговото тяло за храна, има живот вечен. Който отхвърля това и не го приема, не вярва в това, той сам се отлъчва от Христос и от вечния живот. А отлъчването от вечния живот след второто Христово пришествие няма друга алтернатива, а единствената алтернатива е това, което наричаме ад. Страданието, угризенията, страшното мъчение на душата, която ще се изправи пред Божието лице, пред Божията любов и ще осъзнае от какво се е лишила през кратките си 70 или 100 години в този свят, за да не се подготви да влезе в този божествен живот в вечността. Тогава човек изпада в онова страшно страдание, за което ни говори Христос, сравнявайки го с кърцане на зъби, външна тъмнина, безкраен плач, непрестанно разяждаш човека, червей и всички тези сравнения, които изобразяват търсанието, мъчението на човешката душа и тяло, с които ще бъдем отново при второто Христово пришествие. Тъй, че, брати и сестри, искам да обърна внимание на основното предназначение на едно такова място. То е Светата Божествена литургия и Христос, който присъства в литургията сам и ни предлага тялото си за храна и кръвта си за питие, разбира се, под вида на хляба и виното, които обаче по същност стават тяло и кръв Христови, когато се извършва Светата Божествена литургия. Всичко друго, което има на едно такова място, нека да бъде в помощ на това да достигнем до тази вяра и до тази любов към Христос, до този стремеж към Него и към вечния живот, който ще ни помогне да подредим нашите ценности по този ред, по който ни посочва Спасителя. А редът е: първо, търсете Царството Божие и Неговата правда, всичко останало, казва Христос, ще ви се предаде. Ще имате всичко, от което имате нужда в този свят, ако животът ви е насочен приоритетно към Божието небесно царство, към спасението, към Христос, към вечния живот. Вярвам, че всички, които в годините напред, дай Боже да бъдат много, да се утвърди този храм и това място до края на времената, ще могат да намират своя пристан на спасение тук, на този остров на спасение, който днес се освети и с Божията благодат вече може да служи за спасението на човешките души. Вярвам, че мнозина ще намират утеха в Словото Божие, ще намират тихо и спокойно място, което да отправят своите молитви, където да размислят върху своя живот и да
насочат стъпките си към покаяние, т.е. към промяна на живота съобразно Словото на нашия Господ Исус Христос. Защото покаянието е това промяна на начина на мислене и на начина на живот според Светото Евангелие. Само тогава можем да започнем да бъдем истински добродетелни хора и да се украсява нашият живот с вечните непреходни християнски добродетели. Вярвам, че мнозина от вас, които ще водят тук и децата си, ще успеят и с помощта на това място и под закрилата, разбира се, на Свети Архангел Михаил и на небесните безплътни сили да им преподадат нашата православна християнска вяра, вярата на нашата църква, която е единствено спасителна и води към вечен живот. Ще успеят да ги възпитат в тези добродетели, които всички трябва да се стремим да придобиваме като православни християни. И не на последно място, ще успяваме всички да се опазваме от съблазните, изкушенията, смутовете в този свят, които виждаме, че и в нашето съвреме никак не са малко и не липсват, и те проникват през много направления в нашия живот, тъй че врагът на нашето спасение да намери много пътища за достигане и погубване на човешки души, като ги откъсва от Христос и от Неговата благодат. Нека това място се утвърждава като остров на спасение, в който да намираме и връзката си, и утехата в нашия Спасител и Господ Исус Христос.